Добре. Да бие. Я Канада! Не бе, шегувам се. Но добре ли сега? Защо ме стресираш? Значи ти знаеш, че се казвам Япония и нарочно казваш държави с я, дето ги няма тук, да ме излъжеш. Добре бе, да, добре. Добре, сериозно. Да бие. Русия! Калинка, малинка, 1, 2, 3, стоп! Роси, не, върни се с една крачка назад. Ти бягаше даже след като казах стоп. Добре, айде. Така, Япония. 4 великански, 2 заешки и 1 мишешка. Добре, айде да видим. Така, значи първо великанските. 1, 2. Да. Ти видя, че ме стигаш и първата великанска ти беше така, а пък втората така. То така и баба знае. Ти лъжеш. Не е вярно това, какво говориш? Айде тогава, ще викна мама да видим кой е прав и кой не.